предопредели изхода на срещата. Добро подаване от Бран Пере. Ботев Враца заигра много добре през второто по време. Шанса за Враца 1-0. Ботев Враца повежда, а героят е Юлиан Ненов. Юлиан Ненов дава аванс на своя тим. 49-та минута. Капитана на Ботев Враца сочи към своята емблема. И отива за да поздравя. Той търси Бран Пере. Чудесно първо докосване. 2-0 за Ботев. Бран Пере бележи в 73-та минута. Ботев прави много сериозна стъпка към запазване на мястото си в елита. Бившият футболист на Лацио и Труа сега се разписва. Ботев от това да запази мястото си в елита. Още един шанс, 3-0. Тук някъде Ботев слага точка на интригата. Ботев Враца запазва своето място в българския футболен елит. Йоан Баоренски реализира това попадение. Място сред най-добрите. Болярите в наказателното поле. Гол за Етър. Дали тук не се връща интригата? Лобра Кнежевич ще бележи. Кой друг, ако не топ реализатора на поле? В надалечната града гол за Етър. 2-3. 4 минути са добавени. Болярите се връщат в тази среща. Какво още има да видим от двубоя? Само преди 5 минути авансът на Ботев изглеждаше ужасяващо голям. Сега Етър бележи.